Здравейте, приятели! Това е поредната ни статия за бандата на Русев и Рочата от Бургас. Аз съм Петър Низамов, а вие сте с нашия разследващ сайт justicia.bg Публикуваме видео, в което Рочата напада семейство с бебе в бургаско заведение Arnold Fit Food след 10 години полицейско бездействие. Публикуваме видео от нападение на Димитър Харалампиев Рочата в бургаско заведение Arnold Fit Food срещу младо семейство с двете им бебита, седнали да похапнат посред бял ден в Бургас. Видео от нападението може да гледате в статията. На видеото се вижда как Димитър Харалампиев Рочата влиза и без никакво обяснение напада младо момче, което се храни в заведението с две малки бебита в колички и жена си. Подадена е жалба срещу Рочата но резултат от нея пак няма, господин комисар Кауянов. Заради полицейската протекция над подобни бандити, като Рочата, вече нормалният бургазлия не излиза в Бургас, а предпочита да, се, да кара стотици километри до София, Пловдив или Стара Загора, за да се позабавлява. Това е второто видео, което публикуваме тази седмица от побои и хулигански прояви на бандата. Първото видео може да гледате в нашата статия брутално видео с масов бой в Бургас от бандата на Русев, убиеца от новата поща. Де показателни и, два показателни и публични случаи, в които полицията в Бургас си затвори очите, както и за много нападения на Рочета и Русев в Бургас. А ако ни си ги беше затворила, може днес едно младо момче от Бургас да е още живо. В боя на бандата на Русия и Рочета в Бургас, в първото видео, Основен участник е известният татуировчик Атанас Майсторов, наката татуиста. Има снимка в статията, който изглежда предизвиква боя, но след като напада друго момче, а то събаря Атанас Майсторов на земята, тогава приятелката на наката корейца го спасява от позор. Намесват се и цялата бригада на Пламен Русев, Желю и другите. Но след като не могат да се справят, викат другите бригадири по телефона които бързо пристигат и превръщат заведението в развалини. Боят завършва с заплахи за убийство, отправени директно от наката татуировчика, които съгласно член 149 от наказателния кодекс се наказват с 5 години затвор. Този се изживява във Фейсбук като тату артист с псевдоним наката инк или наката тату. Ето защо господин Кмете, Димитър Николов от Герб, нашият град не се развива, няма нощен живот и няма инвестиции и поминък, заради което младите бягат от града който през зимата се превръща в пустиня. Това видео и другите публикувани от нас са в полицията от месеци, но Бургаската прокуратура и полиция нямат и намерение да пипат своите хора. С това бяхме свикнали, но да не може нормално да се излезе през деня, ето с това комисар Калянов не можем да се примерим ние бургазлиите. Нашата медия Юстиция БГ от месец пише за бандата на Русев и Рочта. убиецът от новата коща е Русев. Но до ден днешен, даже след публикувани две видеа от охранителните камери с публични въоръжени и групови нападения срещу граждани на Бургас, Бургаското МВР и прокуратура така и не сколосват да си свършат задълженията, описани в длъжностните им характеристики. Следващото видео, което ще публикуваме от нашата медия е от побой предизвикан от служители на МВР на банкет в Бургаска диско... дискотека, заснет да от охранителните камери. Дано не се стига до там и да си свършат работата най-сетне, за, да не... за да не посягаме на авторитета на институцията, която е тъй важна за обществото и нашето болидуващо общество. Бандата разцъфтя по времето на директорството на комисар Кауян Калянов в областната дирекция на МВР Бургас. И сега, когато същият е още директор на ОДМВР, те отново получават индулгенция за тежки престъпления при същи за средата на 90-те, из които нашето общество мислеше, че се е разделило при 10 на години. Комисар Калуян Калуянов, кога най-сетне ще си свършите задълженията, за да може обикновения да накоплатят с Бургас да си отдъхне за малко? При две седмици публикувахме видео, в което се вижда как Димитър Хараланпиев рочета от същата банда напада семейство с бебе заведение Бургас посред Бялден. Видеото е гледано от над 20 000 човека. 10% от популацията на Бургас, ако смятаме бебетата, бабите и дядовците. Но до ден днешен ни Вест, ни Кост, нито са ни викали, нито са ни питали защо публикуваме това видео, нито интерес към видеото, нито към извършителя. Все едно нищо не е станало. Роджата и неговия сподвижник Пламен Русев, убиецът от нощата поща, който причака предварително който опричака убитото момче предварително пред дома му от бандата се, включваща колеголата, желюжалбата от известната мутренска банда на Роджата и Русев. Нашето разследване може да четите в нашите статии Пламен Русев от бандата на Роджата с ножовите и убиецът от новата поща или убитието на новата почта е бил причакан от Пламен Русев Колю и Желю от известната банда на Рочта. Само нашата медия Юстиция БГ писа реално какво се е случило на 27 ноември тази година, когато Пламен Русев, известна мутра в Бургас и е вероятен шеф на една от най кръвожадните банди в Бургас, бандата на Рочта и Русев. През 2014 година популярният бургаския андерграунд среди Димитър Харалампиев по Рочета се измъкна за пореден път от правосъдието след брутална атака с мачети срещу полицай. Тогава още 20 години и 6 годишен бургарската мутра рочта получи пробация, въпреки серията от посегачества и висящи производства срещу него. Харалампиев си споразумя с прокуратурата и през следващите две години се подписва при служител. Смяк залата. Припомняме, че роличата предизвика брутален екшен през нощта на 12 срещу 13 април през 2013 година на стрестовището на улица Любен Каравелов и улица Дебелт и в сградата на първо районно управление на мевере Бургас. Хулиганските му изяви се отличават с изключителен цинизъм и дързо го посочат магистратите. Той посегнал да удари си умрук старши полицай към охрана на обществения ред при сектор на полиция при първо районно управление на полицията в... на Намевере Бургас. Посегнал към дръжката на мачете, кое... което било на кръста му и се опитал да го извади. Заливал полицаите с обидни думи и псовни, като сипел синизми към още четирима служители от първо район. Жени, мишки, путки, Лизачи на началници. Майка ви ще има, крещял бабаитът. Той буйствал и оказал съпротива, при което при поставяне на близниците се дърпал от ръци, за да се откопчи от полицейски служители. Агресивно се пренесла изградата на първо районно управление, където продължил да си пил биде. Според повдигнатите му обвинения, рочета можеше да отнесе само 5 години затвор, но му се размина за пробация за първи път. Явно обаче адвокатът му е сътворил поредно чудо за да спаси кожата на бъркалия бургазли и крими герой. Или по-вероятно е майка му, която е виден бизнесмен да стои за подкупването на бургазски ченгета и магистрати. Само няколко часа след излизането си от ареста Харалампиев нападна посред бял ден собственик на пицария в центъра на Бургас. Той после мистериозно се отказа от показанията си. А медиите в Бургас? В Бургас медии няма. Това го знае всеки бургазлия. Затова самоназовалите си като медии са обърнати в форуми, където бургазлии разнасят клюки в коментар след коментар под статии, които никой не ще. Платили им? Нямаме доказателства. Но е факт, че почти всички медии в Бургас спряха да пишат за случая на убийството пред новата почта, за разлика от много други по-дребни случаи. И което е доста по-показателното. Спряха си коментарите под статиите, в които даже не споменават името на Пламен Русев, а го изписват с инициали ПР за бандата на Рочта и Русев. Това е темата в бургарските медии. Така че няма за какво да ми се обиждат колегите, защото явно и те смятат, че коментарите под публикациите им са почетени от самите им авторски статии. Щом са ги спрели знаеки, че те най-много биха наври, могли да навредят на техния приятел Пламен Русев и неговия подвижник Димитър Харалампев Рочта. Но да не си помислите, че нашите медии са станали демократични. Вярващи в правата на гражданите? Не разбира се. Вижте им другите статии. За други доста по-маловажни казуси и когато ги използват като бухалка. Тогава въобще не са мили и демократични. И доблестни хора се демонизират в техните медии. А тогава коментарите даже сами си ги си пишат понякога. Плати ли убият Сатрусев на флагман Беги да си спрат коментарите под неговите статии? А същото, което говорим за медиите се отнася и за бургарската полиция за да оправдават такива, вероятно плащащи си или техни хора, като Пламен Русев и Рочета, затворът е пълен с А те нямат и ден в ареста. Нали трябва да се отчита дейност? Ама като говорим за дейност, имам предвид данните за статистиката. Реалните резултати са друга тема на разговор. Евентуално, когато ги има. Между другото, в подземните среди бандата на Русев и ги наричат жалбите. Заради стар случай в Бургас, когато няколко други юначаги ги набиха с голя ръце на едно кафене в центъра на Бургас. Тогава Рочета пуснал такава мощна жалба, която станала публично достояние, в която той описва ужаса, който бил и живял при боя и как никога нямало да забрави лицата им. Е. Въпросните били осъдени след подадената от Рочета жалба. Затова пък те публикували жалбата, която станала толкова популярна, разнасяла се като вестник с кафето сутрин из целия град. Даже малките гаменчета измислили култови бургаски реплики от цитати от въпросната жалба. Това комплексира урочата на ента степен и той започнал да носи голям нож със себе си, с който тормози града ни вече 10 години. Чухме, че от бандата се канили на автора на тази статия. Но ние им казваме, че няма да се церемоним да свършим наведнъж работата на полиция, прокуратура и съд Бургас при самозащита. Четете нашата тема в развитие Бандата на Русев и Рочта. Това беше, приятели, аз съм Петър Незамов. Абонирайте се за нашия разследващ сайт, който ще ви показва истината, само истината и нищо друго, освен истината.